И така в този момент започваме нашия разговор с моята гостенка. Много е приятно да кажа добре дошла в студиото на писателката Красимира Стоева. Здравейте от мен. Здравей. Трета твоя книга ще излезе, всъщност ще бъде представена буквално след малко повече от 7 дни. Тя носи изключително любопитното заглавие "Лабиринт с разноцветни конци". Ще говорим и за нея, обаче искам, за да те представим по-добре на слушателите, да започнем от твоята първа книга, която е в любим мой жанр, именно фантастика. "Снежните пясъци на Хира" е дебютната ти книга. Ще ни разкажеш ли малко повече за нея? Да, тази книга беше издадена през 2008 година. Всъщност тази книга и "Лабиринт с разноцветни конци" са свързани по един много интересен начин. Това не го знае. Това е чудесна новина. Значи, препратка към новата ти книга, да? Препратката е, че първата ми книга беше издадена от издателство Аргус, което тогава имаше по това време една много хубава поредица съвременна българска фантастика. И организираше конкурси за разказ и съответно за роман всяка година. Те издадаха първата ми книга, след като преди това в един от конкурсите един мой разказ печели трета награда и излезе в сборник. След което... Забелязвате? Да. След което излезе първата книга, тя е сборник с разкази. 2 години по-късно тази книга "Лабиринт с разноцветни конци" спечели първа награда на тяхния конкурс за роман. Сега проблема е, че както много често в България се случва с по-малки издателства, няколко книги след моята, те преустановиха дейността си, имаха материал за още издаване на книги, но това така и не се случи. Така че тази книга е всъщност до някъде тематично продължение на сборника ти с разкази, или... По-скоро жанрово. Жанрово. Значи, като тема, тя е много особена, аз ще разкажа и за това, но... Всъщност връзката е, че в едно и също издателство тя беше оценена. Да. Друг е въпросът, че сега в момента, 6 години по-късно, най-сетно успя да види бял свят, благодарение на издателство Жанет 45, на които съм много благодарна, защото те принципно нямат политика да издават фантастика. Така е. Дали не си една от малкото автори, които издават при тях фантастика, или има и други? Не съм забелязал. Нямам подробни такива наблюдения. Но рядко. Да. Аз предполагам, че една от причините да харесат книгата е, защото тя, сега би било нагло да кажа, че не е фантастика, при положение, че е печелила конкурса фантастика, но според мен това не е водещото в книгата. Книгата е по-скоро пародия на жанровете. Аз така я определям, защото има няколко сюжетни линии. Едната е фантастична. "Лабиринт с разноцветни конци", пародия на жанровете. Добре, това ми харесва така. Извеждам го на преден план, защото ми харесва. И кои точно жанрове пародира? Най-различни жанрове, част от които даже не са които са телевизионни жанрове. Например, едната сюжетна линия е съпълнена опера от латиноамериканските, защото аз сега от много години не гледам телевизия, не гледам сериали, не съм гледала турски и тези, които в момента върват. Доколкото неизвестно не са се променили много през последните 20 години, така че нищо не пропускаш. Като теми предполагам, че... Ако си гледала един преди 15 години, всички останали са същите. Общо взето, да, това го прави в тинейджърските ми години. Освалдо е сменен сега с примерно някое друго име, но всичко друго е също. Но това е едната сюжетна линия, на мен ми е любимата, защото в нея се случват, както в един съпълнен сериал, едни многодетни семейства имат любовни връзки, има едни загубени бебета, които са наследници на големи богатства, обаче по някакъв начин майките им са ги загубили и са израснали в бедност. Хора си губят паметта, други си губят зрението, после си го възвръщат без изобщо така да има причина за това, но това е друг въпрос. И се случват Това само по себе си има фантастичен елемент, да. Сега разбира. Кое пародираш? Това няма фантастичен елемент. Другата сюжетна линия е криминална. Там става въпрос за едно убийство, за един голям бос на мафията и един частен детектив, който се заема да разследва убийството. И третата сюжетна линия, фантастичната, тя ги обединява, защото там, без да разкривам от сюжета, защото тук има неща, които са така любопитни да останат читатели, да? Там има една машина, която създава размествания във времето и пространството. И в един момент героите от всички сюжетни линии започват да си разменят местата. И изпадат в едни доста шантави ситуации. По-нататък в книгата се появяват и други жанрове, и приключенчески, и
Там за вампирските истории, които в момента са много модерни. Даже има и поезия, така образно казвам поезия. Със сигурност резултатът е такъв факт, който събира в себе си множество теми. Да. От това, което ми разказваш. И аз много се забавлявах, когато писах тази книга. Може би това е книгата, на която най-много съм се забавлявала. И моята надежда е хората, които я четат, също да намерят нещо у себе си, което да им хареса, което да им е приятно да я четат. Как ли определяш повече? Научна фантастика или фентази? Нито едно от двете. Нито едно от двете. Добре, твоя фантастика. Да. Добре, страхотно. Корицата е много интересна. Да кажем нещо за нея на слушателите. Те ще я забележат в книжарниците. Така, много е шарена, нали, на пръв поглед може да се каже, но има и истински конци. Да, истински разноцветни конци. Корицата аз също много я харесвам. Тя е дело на художника Христо Гочев, който тази година на Пловдив чете получи златна четка. И мисля, че наистина се е справил страхотно. Да, и всъщност надписите, заглавието и името на автора са под формата на машинен шеф. Да, избродирани са на дънков плат. Да. Наистина много впечатляващо изглежда изданието на външен вид, което е важно, бих казал, вече в нашето съвреме, тъй като всяко нещо трябва да бъде и красиво на виждане и на пипане. Какъвто резултат се е получил във вашия случай. Кога и къде ще бъде премиерата на книгата? Премиерата ще бъде на 29 октомври, това се пада четвъртък, от 6 часа в културен център Тракарт, в подлеза на понеделник пазара. Каниш слушателите? Кани ги, разбира се, всеки, който проявява интерес към книгата или по принцип към творчеството му, е добре дошъл. Книгата ще бъде представена от професор Огнян Сапарев и който има желание, може да се я закупи на място. Какво е най-изненадващото нещо, което чу за книгата си от хората, които вече са я чели, примерно дори Сапарев, ако нещо любопитно е казал? Той повечето неща ще ги каже на премиерата. Така, на мен не ми ги е разказвал предварително, така че за мен това също ще бъде изненада. За книгата получих най-различни мнения, все още не са много, тъй като книгата е на пазара отскоро. Радвам се, че някои хора казаха, че са се смяли на книгата на определени места. Забавна. Книгата да бъде забавна. Това е основната цел. Това е книга, която не се приема много на сериозно сама. И според мен това е в най-добрия възможен смисъл. Много ме изненадваш, защото в България авторите имат така вътрешното усещане, че пишат новата Библия и винаги гледат много сериозно на всичко това, което правят и очакват читателите също да подхождат така изключително сериозно. А ти проявяваш един така съвременен поглед към нещата, че в крайна сметка книгите трябва да бъдат и забавни. Конкретно за тази книга това е напълно така, защото тя не е някаква дълбоко поучителна или наставническа книга. Сега много зависи от жанра. Аз имам предимството и недостатъка да пиша книги, които са много различни една от друга. Защо е така и какви други жанрове книги пишеш, ще поговорим след малко, тъй като наистина това е една много интересна тема за разнообразието в писането на писателите. Често пъти в България се очаква един писател да пише едно и също нещо през цялото време. А това е скучно. И за писателя. Но според издателството така се продава по-добре. Защото се знае, че еди кой си издава само любовни романи, всички почитатели на любовни романи ще отидат и ще си купат следващата му книга. Тоест ние имаме една аудитория, която има определени очаквания, ние ще ги задоволим, ще имаме печалба, всички са доволни и щастливи. Да, но не се знае дали пък читателят е толкова доволен, че те почти еднообразни неща от един и същи автор. Затова обаче след малко, след още от страхотната музика днес по Радио Пловдив. Разговаряме с писателката Красимира Стоева за новата й книга "Лабиринт с разноцветни конци". Книгата вече е в книжарниците, а премиерата й ще бъде след една седмица на дата... дата 29 четвъртък. 29 четвъртък. Една книга, която за пореден път ще направи завой в тематиката, с която ти се занимаваш, тъй като темите са различни, които те вълнуват. Например, много любопитна ми е твоята втора книга. Тя се нарича "Уроци по грим и горчив шоколад".
Разкажи ни малко за нея. Тя засяга едни доста големи проблеми. Да, втората ми книга, особено на фона на първата, която много хора смятат, че фантастиката е нещо несериозно, аз не съм съгласна с това, но... Благодаря ти. Но втората ми книга, тя беше много по-задълбочена. Тя почива на едно изследване, което правих през студентските ми години, върху проблемите на момичета, които страдат от анорексия и булимия. Това е един много подценен в България проблем. Тежка тема, дори бих казал и в графата тема табу, смятам аз. До някъде, макар че аз опитах книгата да звучи по-скоро като призив да им се помогне, като начин да намерят повече увереност в себе си, не само момичета, които имат заболяване, но и жени, които се съмняват в своята привлекателност, нямат самочувствие, имат нужда да повярват в себе си. В книгата също има една сюжетна линия, която е като приказка. Това е една от героините пише тази приказка. И книгата въобще не смятам, че е толкова потискаща, колкото е самата тема по принцип. Но това беше така един много полезен опит за мен, защото ми помогна да работи върху една наистина по-задълбочена тема. Както разбирам, много добре прията. Тиражът ти е изчерпан. Да, макар и след няколко години след издаването. То винаги е така. Да. Ние не сме все пак. Тя 2009 беше издадена. Но въпросът е, че е стигнала до своите читатели, разглеждайки една наистина различна тема, и аз пък така те поздравявам за това, че си имала смелостта да разработиш една тема, която ми струва, че е много малко засегната. Дори това е първата книга, за която чувам, че е на тази тема. Да, за съжаление, за тези неща обикновено не се говори. И обществото се опитва този проблем така да гледа много повърхностно на него. Аз се надявах моята книга да привлече вниманието към него по един по-сериозен начин. Ето защо писателите трябва да се занимават с различни разнообразни теми. Сега ти от изключително сериозната тема за анорексията и булимията правиш нов завой, както казваш ти, към пародийната част в жанровете. А смяташ ли, че това е добре да го правят и повече български писатели, да бъдат по-разнообразни? То до някъде зависи самия човек как вижда нещата, какво го вълнува и за какво може да пише. То не е нещо, което човек може да си наложи. Аз сега ще пиша. Аз много винаги съм мразила да пиша по зададена тема и някой да ми казва, пиши за еди какво си. Така че сега всеки пише за това, което е преживял, което го вълнува, върху което има наблюдения. А моите интереси просто са по-разностранни. Всичките ми книги, между другото, аз ще направя едно съобщение, че до края на годината се очаква още 2 мои книги да излезнат. Това ще бъде за теб една от най-бляскавите години. Не издаваш, а след това 3 книги в една година. Браво! Да, аз самата бих предпочела, както предишната ми книга беше през 2009, минаха 6 години, на всеки 2 години да издавам по една книга. Малко по-равномерно, само че в България е много трудно с издателствата и като цяло. Така че тази година за 3 месеца ще излезнат 3 книги. Как стана така, че за 3 месеца ще излезнат 3 книги? Те са готови отпреди? При Жанет нещата по принцип стават по-бавно, както и всички хубави неща и качествени. Така че все пак имаше един процес на подготовка, който отне повече време. Втората ми книга, която ще излезе тази година, не втората по принцип, т.е. четвъртата ми книга, тя е много любопитна също, тя е на съвсем различна тематика, тя е интерактивен роман. Това ще интерактивен роман? Да. В интернет или? Тя ще излезе на хартия. Това, което е по-особеното е, че тя е една сериозна книга, но до някъде под формата на книгите игри, които през 90-те години бяха много популярни. Тоест, читателя сам избира как да се развие историята, на къде да продължи. Става въпрос за едно момиче, което на 25-я си рожден ден решава, че трябва да направи нещо осмислено през живота си. Тя е художничка. И оттам нататък върват изборите дали да се омъжи за приятеля си, дали да замине за Америка, за да търси слава, дали да сключи брак по сметка. И други подобни много интересни избори има в книгата. Ти ще дадеш отговори на читателя сам да си избере какво да направи. Да, той избира какво да направи героинята, след което и се случват разни неща. Книгата се казва 7-те живота на Майя, защото има, това ще го разкрия, има 7 края, които са... Звучи, да. Някои от тях са хубави, някои от тях не са хубави изобщо.
Само да кажа, че книгите игри, с които ти даде просто сравнение, струва ми се, че те са просто като пример какво представлява книгата, но че тези книги игри едно време през 90-те бяха на приключенска тематика, бойни сцени и така нататък, а сега ти правиш нещо съвсем различно, много по-сериозно. Да, връзката е косвена. Игра с живота. И книгата изобщо не е детска, защото много често в нея трябва да се правят сериозни избори. Става въпрос за брака, за семейството, за кариерата, за начина да получиш удовлетворение в живота. Така има някои моменти, които не са за малки деца изобщо, няма да ги конкретизирам в момента. Книгата се издава от един екип ентусиасти, които са сдружение книги и игри. Тоест има и една вълна на съвременни книги и игри, които голяма част от тях естествено са на приключенческа тематика, както бяха и преди. Да, т.е. жанра се завръща. Завръща се, никога няма да набере същата сила, вероятно, която е била през 90-те години, но има сериозна аудитория. Това е чудесно. Има хора, които отново търсят този тип книги, има млади автори, които тепърва започват да ги пишат, някои от утвърдените имена от това време пък пишат нови книги, така че това е едно много интересно развитие. А моята книга, поради близката форма, е един вид като следваща стъпка за тези, които са били любители, сега са пораснали и ги интересуват по-сериозни теми. Да, защото наистина това, което ми загатна е много важно, е много сериозна тема за това какви избори правят младите хора и по-конкретно младите жени, тъй като главната героиня, както разбираме, дама, защото това е всъщност така един голям въпрос на нашето съвремие и има различни отговори, наистина. Да, един вид търсене на пътя в живота, защото в реалния живот човек понякога се чуди, ако бях направил това, пък не онова, сега какво щеш да стане, сигурно щеш да е много хубаво. Но не винаги би било хубаво, ти няма как да разбереш какво би се случило. Докато в една такава книга човек може да го изживее живота по един начин, после да пробва по друг начин, какво би станало така, какво би станало иначе. Звучи изключително интересно. Как се казва книгата? Седемте живота на Майя. Героинята се казва Майя и това са различните начини, по които може да се развие. Има и така лека котешка препратка с многото животи. Така, може би женското начало проговаря тук, като под формата на това, че главната героиня е жена. Ще продължим нашия разговор с писателката Красимира Стоева, като тя ще ни разкрие каква ще бъде и третата й книга за тази година, но след още музика по Радио Пловдив. Продължаваме нашия разговор с писателката Красимира Стоева. Лабиринт с разноцветни конци е новата й книга, която вече излезе, но интересното при нея, както тя самата сподели, е, че през тази много ползотворна за нея година ще излязат общо 3 книги, което е наистина чудесно. Прави впечатление, че това в България се случва често. Такъв е издателския бранш, просто понякога се получава такова натрупване. Спомням си преди 2 години на полския писател Начо Христосков, председател на Полско дружество на писателите. В един месец, в рамките на 2 седмици, излязоха 2 негови книги. Така че, ето това не е странно. Ами да, те не са писани по едно и също време. В смисъл, не съм ги писала тази година. Трябва да мине известно време, докато книгата си намери правилното издателство, хора, които да я оценят и да се мине през процеса на подготовката на книгата за издаване. Голям, както се казва, харман имаш тази година, да береш много плодове от труда си, така че те очакват много позитивни емоции с множество премиери, нови читатели. Аз самата съм приятно изненадана. Да, наистина това ще бъде една шеметна зима за те, предвиждам аз от сега. Но, как се казва, третата ти книга за 2015 година, тя не е излязла още. Не е излязла. Няма на пазара. Тя се казва "Смъртта е оправдание за всичко" и наистина от трите книги може би е най-сериозна като тематика. Тази година тя спечели така финансиране по програмата "Помощ за книгата" на Министерство на културата. Честито, поздравявам те за това. Да, за което съм много щастлива, защото тя също е писана може би 2009 година, 2010, така че тя не е някакъв нов текст. Разкажи ни как участва в този конкурс? Имаше ли някакви проблеми? Тъй като задам си този въпрос, защото в България
често пъти се говори как всичко е предварително оговорено, пък ти не ми изглеждаш като човек, който оговаря предварително нещо, пък ето финансирате от Министерството. Въобще имаше ли някакви проблеми, да речем, на този конкурс, които ти е забеляза? Ами те издателствата си участват по конкурса. Вече финансирали, така че няма какво лошо да се случи. Аз бях много приятно изненадана, тъй като книгата съм е пращала преди това и в други и конкурси, и издателства, и отзивите бяха в стил. Много е хубава, ама сега ние нямаме възможност да я финансираме, или темата е много потискаща, или там те си имат някакви техни причини да не искат да издават. В случая нямаше такова нещо. Не ти казаха, много си потискаща за нашия конкурс. Ами не, аз съм много щастлива и съм много благодарна и на издателство Весела Люцканова, които повярваха в книгата и решиха, че ще участваме на този конкурс, независимо от това какъв ще бъде резултат. Не съм много сигурен, но защо си мисля, че издателство Весела Люцканова, което е на писателката Весела Люцканова, издава фантастика? Или аз греша? Ами те издават книги в най-различни жанрове. Не, питам дали пък Смъртта, оправдание всичко не е пак в фантастична жанр. Не е фантастика, тя е един вид завой към по-сериозните теми, на които пиша. Все пак тази смърт в заглавието не трябва да плаши хората. В принцип, защото почваш със смърт. Да. Така започва заглавието. Смъртта е оправдание за всичко. Това е цитат от книгата изваден и до някъде така много добре обобщава историята, защото става дума за едно момиче, което е болно и има опасност да умре всеки момент заради естеството на нейното заболяване. И в резултат на това тя си позволява да прави неща, които един обикновен човек, който очаква още 60 години да живее и после сега кой какво ще каже, а пък дали няма да съжалявам, а пък ми ако еди какво си стане. А един човек, който така някак си е ограничен като нея, може да си позволи да бъде свободен и в някакъв смисъл да покаже най-доброто от себе си, без да се притеснява, че други хора това нещо ще го погледнат като странно. Книгата съм се опитала да бъде максимално позитивна и да не гледа тази преходност на живота от гледна точка на умирането, от гледна точка на това, което можем да постигнем. Да. И в книгата, между другото, никой не умира. Поне не... Добре, това беше хубаво уточнение. Поне не в кадър, както се казва. Така че... Оригинално звучи. Много така прави впечатление, че наистина се развиваш в две посоки. Едната са любими твои теми, фантастични, фантасмагорични, които развиваш понякога пародийно, понякога с по-голяма усмивка, а другата посока на търсения са доста сериозни теми, като проблемите с анорексията, сега пък една дилема, която между другото западните автори, американските такива, отдавна разсъждават тези теми. В България смея да кажа, че това е така едно от, може би за първи път дори чувам някой да прави тази хипотеза. Ами какво ако? И какво правя аз тогава? Да, и на мен самата ми беше много интересно, когато я пишех книгата, защото и аз самата си позволих свободата да се случват някакви събития, да интерпретирам някакви факти от съвременната действителност по един по-свободен начин. Едно от нещата, които се случват в книгата, има една така доста нестандартна любовна история с едно момче, което е по-малко от героинята и е от детски дом. И тя моли родителите си да го осиновят, за да му дадат шанс в живота. Ама тази книга стана още по-интересна сега, пък да ти кажа защо. В България, това ми го е казал писателя Александър Секулов, в българските книги хора на възраст от 13 години до 18-19 години не участват. Това не съм го чувала, интересно. Да, но всъщност, ако се замислиш, е така. Просто този момент на полово съзряване, възрастово съзряване за нашата литература направо не съществува. А ти работиш и дори в тази тема. Още по-оригинално ми звучи всичко това. Поздравления. Благодаря. Надявам се... Да знаеш, че без може би да си го търсила, влизаш в така една тема, която също много рядко се разработва в български писатели. Ами надявам се книгата да се възприеме добре и въпреки по-провокативната тематика, да си намери читателите, защото аз смятам, че точно заради провокативната тематика ще се намери читателите. Ами дай Боже, надявам се. Само да ти спомена още едно име. Мартина Дечевска, млада авторка, живее в Ню Йорк,
често пъти ни слуша и от Ню Йорк, така че ако в момента го прави, поздрави за нея. Тя, например, преди 6-7 месеца издаде, бих казал, една от най-скандалните книги, които се излиза в България за последните няколко години, която пък е как да го обобщя, за да не губим твърде много време, да речем българския вариант на 50 нюанса сиво. Нещо такова, такива дори бяха съвременни. Също тема, която в българската литература просто не присъства. Така че аз лично приветствам оригиналността и новите идеи и така те поздравявам за това, което правиш. Благодаря. Надявам се, трите ми книги, макар че са коренно различни една от друга и са различни от първите две, въпреки това да си намерят читателите и може би хора, които прочитат едната, виждайки, че другата е съвсем различна, това да не ги спре, ако първата им е харесала, да посегнат и към някой от останалите. Да, и да знаете, че има и писатели, които се вълнуват от различни теми, а не примерно да пишат любовни романи до края на живота. Еднообразно. Това е въпрос на подход, да. Благодаря ти за това гостуване. Желая успех на твоите 3 книги. Сигурен съм, че отново ще се срещнем, когато наближи премиерата на следващите книги, тъй като ми се струва, че и за 7-те живота на Майя, и за Смъртта и оправдание за всичко си заслужава да поговорим още веднъж. Аз също благодаря, че ме поканихте и с радост бих дошла пак по-нататък, когато имам творчески изяви. Благодаря ви. Красимира Стоева, автор на Лабиринт с разноцветни конци. Премиерата е на 29 октомври в четвъртък. Всеки, който има желание, е добре дошъл. Къде? В културен център Тракарт, в подлеза на понеделник пазара. От 19 часа. От 18 часа. От 6 часа. Аз едно нещо ще кажа и веднага ще го объркам. От 18 часа. Добре, благодаря ти за гостуването още веднъж. Желая ти успех. Благодаря.